Здравейте отново, скъпи приятели на Дарик Радио. Това са Мистер Биг и техният вокал Ерик Мартин. Прекрасна песен в ефира на Българското национално Дарик Радио. Сега продължаваме нашето предаване в четвъртък след обяд и линията, която прокарваме от няколко месеца насам, да ви запознаваме с последните иновации и най-нови технологии в световен мащаб, които ни позволяват да живеем по-екологично, като при това икономисваме от сметките за ток и отопление в дома. Стремим се тук в Дарик, в нашото студио, да каним интересни гости, които да споделят с нас полезни и практични съвети по темата енергийна ефективност, толкова нашумяла напоследък в световен мащаб. И не случайно. Преди няколко предавания тук ни гостуваха водещи специалисти от германската компания Knauf Insulation, един от най-сериозните производители на каменна вата в Европа, които определено ме впечатлиха с факта, че човек може да намали няколко пъти разхода на енергия за отопление у дома, ако постави изолация от естествени материали, какъвто е каменната вата. Представете ли си какъв сериозен ресурс за домакинството и икономиката като цяло би означавало това? В днешното ни предаване, тук в студиото на Дарик Радио, ще говорим за нещо подобно. Аз сещам се, че пък в миналото предаване наши гости бяха талантливите актьори от големите, които за мен са още по-големи не само заради актьорския си талант, но и заради такова отговорно екологично мислене и отношение към обществото. И макар, че много се смяхме на техните разкази за ефекта от изолацията от каменна вата, която са си поставили на фасадата на къщата и студиото, в които репетират, техният споделен личен опит в това отношение беше съвсем сериозен и определено полезен. Днес, казах ви, продължаваме на подобна и съвсем обаче професионална вълна. Наш гост в студиото е архитект Васил Шарланов, млад и амбициозен човек, който същевременно има завидна професионална кариера, както в България, така и в чужбина. Васко има над 20 отличия в национални и международни конкурси за архитектура и устойчиво строителство, като печели част от тях още като студент в университета по архитектура. През 2012 година негов проект е класиран в челните 6 на международен конкурс за пасивна къща. Същата година нашият гост става лауреат и получава сребърен медал на Световното архитектурно триенале Интерарх 2012, както и специалната награда от архитект Брайан Спенсър. Нашия гост има смели идеи и не се страхува да търси пътища за реализацията им. Той е съосновател на Sharkitex, като студиото проектира еднофамилни къщи и интериори от София, чак до Нотингам и Брюксел. По-настоящен им има предизвикателна и доста нестандартна позиция за архитект, като ръководител на отдела по дизайн и архитектура на една от най-интересните и нашумели в последно време български компании, Walltopia, компания, която развива широка международна дейност, а централата и за Европа е точно в България. Това е българска компания. За това какво точно се занимава той и компанията, ще ни разкаже от първо лице единствено число. Сега му казваме добре дошъл в нашето студио. Васко, как си? Чудесно, благодаря за представянето. Радвам се да бъда гост тук и се надявам да бъда полезен на слушателите. За мен е изключително приятно мой гост в студиото да бъде архитект, който макар и не навърши от 30 години, участва в толкова иновативни проекти, има толкова много международни награди. Какво мотивира един млад човек, а и млад архитект като теб, да се интересува така активно от екологичните проекти и от устойчивата архитектура? Много е просто. В крайна сметка това е бъдещето. Енергийна ефективност е дори въпрос на оцеляване, така да се каже. В крайна сметка енергийните ресурси, за съжаление, не са безкрайни и трябва да се вземат мерки. И дори да не беше така, съществуват чисто икономически причини, защото в крайна сметка могат да се спестят и пари в дългосрочен план от това нещо. Прав си. Напоследък цял свят се говори много за тази енергийна ефективност и енергийно ефективното строителство и за саниране на старите сгради. Защо е така? Някаква мода ли е това? Променят ли се съвременните стандарти в строителството и архитектурата? Разбира се, стандартите винаги се променят и всяка година се увеличават изискванията за енергийна ефективност. За това има причина и самия Европейски съюз, където членуваме. Те имат директиви това да се подобрява с всяка година, докато не се достигне нулева енергийна ефективност. Да, общи норми, които рано или късно ще ни настигнат. Да, неизбежно е. Хубаво. Кои са така по-важните показатели за фасадната изолация с каменна вата, за обществените, за частните сгради? Едно от предимствата на това да топлоизолираш сградата е, че това дава по-естествен комфорт с естествени материали за изолация, което от своя страна води до по-здравословен микроклимат вътре в офиса или дома, липса на ефекти като влага, мухъл и всичко това води до по-висока работоспособност, което в крайна сметка е важно.
Разбира се, с каменна или минерална вата, освен топлоизолация, може да се постигне изключителна звукоизолация. Не случайно тя се ползва, да речем, в много кина и такива шумни места, дискотеки. Студия за запис, звукозапис. Да, убеден съм, че дори и тук, където стоим в Дарик Радио, е ползвано точно това. Да, има ги тези елементи, точно. Разбира се, особено в обществените сгради, където влизат много хора, е много важно да има добра пожарозащита. И каменната вата като негорим материал е изключително приложима там. И разбира се, човек, ако иска да се ориентира колко енергия би спестил, много лесно може да направи с калкулатор това нещо. Дори не е нужно да имаш някакъв професионален софтуер, просто можеш да влезнеш онлайн, да потърсиш фасадни изолации онлайн и ще намериш бързо и лесно решение. Добре, значи тайната в каменната вата. Това нов материал ли е? Да ти кажа малко, каменна вата, сякаш каменна ера. Така ли е? Нова технология ли е това, между другото? Извън кръга на така шегата. Не е свръхново нещо, по-скоро не е толкова познато и популярно в България. Но всъщност това е един много добър естествен материал. Дори аз самия сега ми предстои да си санирам апартамента, в който живея. За съжаление сега почна зимния сезон, но до година лятото това ще е едно от първите неща, които ще направи и именно с каменна и минерална вата. Едно от нещата, които... Това е много често хората сега почнаха да се санират жилищата, но има практика много от тях да го правят отвътре, което изобщо не е добре, защото външната стена тя остава на студено и съответно когато преминава влага, точката на конденс е вътре в стената и това води до мухъл. Архитект Васил Шараванов ни гостува. Разговаряме, разбира се, за най-новите технологии в екологичното строителство и топлоизолацията. А сега добавим една по-нестандартна тема, свързана с архитектурата на по-специални интересни обекти. В началото на предаването споменах, че си ръководител на отдела по дизайн и архитектура на компанията Walltopia. С какво занимавате компанията, в която работиш и отдела, който ти ръководиш? Walltopia е една българска компания, една от малкото, които се наложили като световен лидер в това, което правят. То е именно производството на катерачни стени. Фирмата е изградила катерачни центрове в над 40 държави в цял свят. Започнали сме от България, а всъщност имаме офиси в Германия, Щатите, Канада, Русия, Австрия, Франция, къде ли не. Чия идеята? Кой е президент на фирмата? Ивайло Пенчев и Метин Мусов и те заедно са почнали от един малък гараж в Велико Търново, както всички големи фирми почват от гаража. Да, Хюлет Пакард са от гараж. Да. И сега заедно управляват огромен офис от 100 души в София, фабрика в Летница, където има още 200 души, които произвеждат нашите стени и всеки ден се изнасят някъде в чужбина. Интересно. Сградите, които проектирате с наистина така сериозни мащаби и мултифункционалност. Една такава стена се откри скоро в Столичен мол и беше така доста добре посетена. Дойде до най-добрите катерачи света Дейвид Греъм и показа на българите как трябва да става това ловко катерене. Дори пускахме ние интервю в нашото предаване с точно него. Така. Бил е на най-непристъпните скали в Австралия. Те са голяма примамка за катерачите, знаеш. Какво обаче не виждам общото между стените за катерене и каменната вата? Ползвате ли ги тези материали във вашите проекти? Много често, когато правиме един катерачен център, в случая с Болдърленд, където беше и Дейвид Греъм, там е нова сграда. Но в повечето случаи става дума за стара сграда, която се реновира и е взета от нашите клиенти, за да я превърнат в спортен център. И съответно, когато е строена, тя не отговаря на сегашните нормативи и се реновира, топлоизолира, звукоизолира. Често се добавя нова конструкция, която да поддържа новите сградни елементи вътре и тя трябва да отговаря на пожароустойчиви качества да има. Добре. И затова всъщност почти навсякъде го ползваме, включително сега започнахме един проект в Холандия,
точно в една стара промишлена сграда и това ще се случи и там. По този начин ще действа. Добре, когато се строи или санира обществена сграда, явно всичко се следи под лупа и се спазват всички изисквания за безопасност. Това е, може би, най-важното. Всеки трябва да си пази името, нали, и своето и на фирмата, и да има и комфорт, разбира се, за хората, които влизат. Може ли да се каже, че е добре да си вземем поука от обществените сгради и да искаме от нашите майстори да направят и нашият фамилен дом комфортен, безопасен и енергоефективен? Жилищата не са по-различни от офисите. В крайна сметка това е място, където прекарваме половината от времето си, защо не и там да имаме качествено обитаване. Критериите не са много по-различни и затова е важно да сме информирани. И когато решим да правим една все пак сериозна инвестиция в качеството на дома си, нека да бъде както трябва. Добрата изолация с каменна вата има доста по-дълъг живот от самата сграда дори. И обратно, ако не подберем добре материалите или не изпълним правилно топлоизолационната система, ефектът ще е минимален и ще го обезмисли. Какво е твоето мнение? Познават ли българските строителни фирми достатъчно добре новите изолационни материали и техните свойства? Пример, битува мнение, че изолацията с естествени материали като каменната вата излиза по-скъпа на квадратен метър в сравнение с продукти на петролната основа от типа стиропор, които са също ползвани. Казвам така на народен език стиропор. Онзи ден обаче пазарувах в един от големите магазини от типа направи си сам и сравнявайки цените на щанда, установих, че това не е съвсем вярно. Освен това, доколкото ми е известно, не може да става дума за сравнение между тези материали по отношение на показатели като дълготрайна употреба или пожаробезопасност най-вече. Всъщност, то не е толкова да непознаване в професионалните среди. Всички знаят за съществуването на тези материали, но е въпрос някакси на навик. Повечето майстори, строителни фирми са свикнали с един материал и го прилагат навсякъде. Сякаш не искат да пробват нещо по-практично. Реално всеки материал си има своето приложение. В този ред на мисли, дори стиропора той е добър материал за определени цели. Примерно, може да си изолираш основите на сградата. Той там е по-приложим, но ако изолираш стените външните на една фасада, има и по-добри решения. Разбрах, че Лотопия ще участва и в още един грандиозен проект, бъдещия София Тех Парк. Разкажи ни накратко малко повече за този проект. София Тех Парк е така една доста иновационна идея за България, където ще се съберат доста фирми, свързани с развитието на нови продукти. И ние искаме да построим там една нова сграда, Collider Activity Center, която сама по себе си е уникален център, който освен спортни части, каквото ние правим и създаваме, ще има научно-изследователски център, там ще бъде и нашия административен и развоен център и ще създаваме нови продукти за развлечение, за спорт в една доста интересна среда с други фирми, мислещи като нас. И затова с нетърпение чакаме това да се случи. До година ще почнем живот и здраве строителството. Успех желаем! Във времето на недостиг на горива и енергийни ресурси статистиката показва, че 40% от цялата енергия в световен мащаб се потребява не от промишлеността, както сме си мислили, нали, а за отопление и охлаждане на сградите, в които живеем и работим. Ние самите сме големите потребители. Според новия закон за енергийната ефективност и приятата миналата седмица наредба към него, в бъдеще всяка сграда у нас ще трябва да има свой паспорт за енергийно потребление, която практика отдавна съществува в останалите европейски държави. Споменахме с теб, че рано или късно ще ни застигнат. Колкото и бързо да бягаме, ще ни хванат. Каква точно информация ще съдържа този паспорт и ще ни накара ли това сертифициране според теб да станем по-отговорни потребители и да не разхищаваме ненужната енергия в сградите, в които обитаваме? Самия паспорт няма точно той да ни промени. Той е въпрос така на информираност и да разбираме какви са плюсовете от дадено нещо. И реално паспорт е просто едно отражение на една политика в световен мащаб за енергийна ефективност и ще показва всяка сграда къде се намира спрямо останалите. Всъщност, покрай работата ми много често пътувам и ми е направило впечатление, докато се разхождам и попадам на, да речем,